Четвърто събрание на Народно читалище Братя Миладинов в 1917, което ще протече при следния дневен ред. Първа точка. Отчетен доклад за дейността за 2016 година. Втора точка. Финансов отчет и отчет на ревизионната комисия. Трета точка. Разисквания по отчети. Който е съгласен събранието да протече при следния дневен ред, моля да гласува. Благодаря. Давам думата на председателя на комисията по форума, госпожа Лилка Колева, за да съобщи резултатите от проверката на членовете на читалището. След направената проверка на присъстващите членове на читалището, които всички са си платили членския внос, имаме форум и можем да проведем събрание. Следва да се избере протоколчик на събранието. Предлагам това да бъде госпожа Лилка Колева. Преминаваме към точка първа от дневния ред. Давам думата на председателя на читалището професор Николай Ангелов. Не съм написал отчетен доклад. Това трябва да стане ясно на тези, които не виждат. Мога да говоря до утре сутринта. Искам да дам тон на това събрание. Пак ще повторя, да се държим градивно, а не деструктивно, за да може да вървим напред. Тъй като аз познавам това читалище при 30 години, когато бях член на настоятелството. Съвсем друга е формата и начина, по който работи това читалище вече. И това се дължи благодарение на предходното ръководство. Елизабет Желева е секретар на читалището. За съжаление, тя не е в състояние да бъде тук. Претърпя неприятна катастрофа. Тя заедно с предходния председател Благовеста Тончева са тези, които доведоха това читалище до това състояние. То да бъде оценено на първо място и субсидирано на първо място от общината, която получава парите чрез Министерство на културата. Мога да ви говоря, до утре ви казах с числа, с всичко, но целта ми е по-кратко да бъде и моето и всички останали изказвания. Сега. Настоятелството, моя милост, Атанас Домен Рангелов, госпожа Лидия Димитрова, Цветан Цветанов, който мисля, че това няма, и Милена Гюдурова, която не я виждам в списъка. Така, това беше регистрирано в съда и така действаме. Ние също имаме търговска дейност, законът ни го разрешава. 5 наематели, хотел, ресторант, магазин, кафене и бразнарица. И много добра формула са намерили тези предшественици. Търсят в трите направления и са постигнали най-доброто. Нашата цел на това населство е да поддържаме това ниво. Нямаме нужда от повече. Опитваме се големия проблем да го решаваме. Салона. Ако проявявате интерес, мога, но ще спра до тук. За сега до някъде имаме успех, до някъде не. С минимален щатен състав, с няколко човека доброволци, постигаме най-добрите резултати. Предлагам Атанас да каже някакви думи. Здравейте от мен. С миналата година, относно строително-монтажните дейности, извършиха няколко неща. Сменихме входната врата и междинната врата. Балетна зала етаж 3. Основен ремонт. Направихме, доста неща се свършиха. Паркета направихме доста проучвания във фирми. Всички искат да го демонтираме. Ние казахме, че няма да го демонтираме. Изциклихме го, изкърпихме го. В момента знаете, че е в много добро състояние. Музикален кабинет на етаж 2. Също балетна зала етаж 2. Занимални. Всичките врати на етаж 2 и етаж 3 са влажно боядисани. Калитко отново се занима с тях. Благодаря, много хубаво. Ги направи, много време отне. Ремонтирахме градинката на ресторанта, вътрешния двор на читалището. Поради добрите контакти с район Витоша, в лицето на кмета инженер Теодор Петков, той обеща и изгради стоманобетонова сцена. Това са ремонтите, които направихме. Те не са малко.
Здравейте на всички! Аз за библиотеката мога да говоря много неща, защото тя е богата с много идеи, теми и работа на. Ще ви кажа колко читатели имам. Броят на читателите платили членски внос, това са 320. Истинските реални читатели са 500. През годината, миналата, са направени 4000 посещения на библиотеката. Освен това, са взети 10 518 тома книги. През миналата година продължихме да работим по две програми – глобални библиотеки и автоматизирани библиотеки. Имаме вече електронен каталог, работим по електронно обслужване. По програма глобални библиотеки направихме курс по обучение начална компютърна грамотност на хора с напреднала възраст. До момента сме обучили 126 човека и те са ни много благодарни. Ние също. И най-важното, още нещо много интересно, през годината получихме в библиотеката 2000 тома книги дарение. Имаме 31 дарители за годината. Дарител номер 1 е госпожа Ева Георгиева от Бояна, която ни дари 1000 чисто нови книги от издателствата последните години. Качествена художествена литература. На второ място е госпожа Кристина Константинова, която ни дари купли 68 броя детски книжки. Също нови и децата се радват на нова литература. Благодаря ви. И да се каже, за да виждам всичките, аз обичам да съм напред. Това е сега. Както разбрахте, аз съм Надежда Мутавчийска, организатор съм, работя тук 12 години, съм учителка в детска занималния на. Така че и двете дейности ги съчетавам. Работила съм дълги години като организатор, опитна съм, затова сега искам да дам отчет пред нас. Какво се случва в това читалище? В читалището обаче, за учебната дейност, първо преди всичко трябва да ви кажа, работят добре квалифицирани преподаватели по всички дисциплини. Имаме много, които работят, преподаватели, които са на хонорар, но те вършат много добре работата си, защото всичките са отлични специалисти и дават отлични резултати. Това личи по увеличаващия се брой на децата и на възрастните, които идват в нашето читалище. Накратко ще ви кажа, горе-долу, приблизителни данни. Музикална школа, в която имаме пиано, китара, флейта, цигулка. Преподавателите, две по пиано, Дима Миленова, тя присъства тук, китара Петър Мирчев, Дима Миленова и нейната колежка, на която избрах името Благовеста, цигулка Станислава Иванова, вокална школа. Вокалната школа, основната ни е детска вокална група Витошки камбанки с ръководител Мария Цветкова. Детски хор Кантика и дамски хор Кантика. Ръководител е Милена Дърганова, тази, която преподава флейта. И имаме и индивидуално поп и джаз пеене. Милена Балкова, млад специалист, който отскоро работи при нас, балетната школа. Балет класик, от години нашата Ели Николова се грижи за грациите. Школа за чужди езици. Английски език имаме, нямаме други езици. Няма желаящи за други езици, но може би някой ще пожелае, ще донеме специалист. При нас специалиста се казва Румяна Русева. Школа по изобразителни дейности Румяна Георгиева. Руми отдавна е при нас, изключителен специалист. Ако тя подготвя 5 деца, за да кандидатстват в тези специализираните училища с рисуване, и 5 се приемат, така че тя сама прави реклама на собствената си работа. Тук при нас е Ники Ташев. Той се опитва да постави Малкия принц, ще видим дали ще излезе на сцена, очакваме, но за съжаление има много малко деца. Ако вие имате познати такива деца, ако искат да играят, нека заповядат в нашето читалище при Ники Тошев. Така че имайте предвид, че набираме все още деца, малки и по-голями. Занималния нани има 10 деца от 3 до 5 години. Трудно се работи, дори има някои на 2 години и 7-8 месеца. Трудно се работи, защото децата са много малко.
Трудно ми е, но се справям и с двете неща. Така, след това имаме 2 школи по народни танци. Трябва да съобщя и за спортните дисциплини. Няколко. Таеквондо за деца, кунг-фу за деца, каланетика за дами и йога за дами. Продължаваме с културната ни програма, която тече през цялата година. Набързо ще ви кажа. Винаги по традиция месец октомври откриваме учебната година. Правим отворени врати. 1 ноември обикновено правим този празник, голям празник на будителите. Отбелязваме го със състезание. Деня на читалището. Деня на читалището е датата на създаването. За нас това е 17 ноември. През месец декември проведохме Коледна седмица. Всичките тези 2 седмици, всичките тези дати до 23 бяха запълнени с празници, които са за децата и за техните родители и за вас, княжници. На 21 януари по традиция правим Бабин ден. През месец февруари, на 16 февруари, поканихме княжици на нещо ново и по-нестандартно. Тази проява нарекохме вино, музика и йога. Дочакахме месец март с празника на Баба Марта. Баба Марта бързала. Дойдоха ни скъпи гости, имахме танцов състав от двореца на децата, казваше се Въдниче, и Шопен, Баба Марта, раздадохме подаръци на децата. И на Коледа раздадохме подаръци на децата. Наши, от сърце, от читалището, от ръководството и от всички нас. Така че и дядо Коледа са отсрани. Така, през месец април ни донесе Цветница и Лазаров ден. Всички знаят, че ние подготвяме Лазарите. Те шетат по дворовете, по магазините, пеят, благославят, много дарове получиха, затова да благодарим на княжици. А на Цветница направихме как поредната майсторилница за майки, татковци, родители и деца. Правиха цветя, украсявахме, понеже Великден предстоеше, украсявахме янчица. Нашия театрален куклен салон, добре, приключвам още маничко. Театрален куклен салон, който е ежемесечно, запомнете, всеки месец пускаме обяви и афиши с театрална постановка. За литературните срещи Любка вече говори, но искам да говоря за една запомняща се и незабравима среща. Срещата с Боян Петров, княжевец алпинист, мъж на годината за 2016 година. Той беше тук, разказа ни, беше много емоционална среща, доста княжевци имаше. И изкупиха всичките му книги. Книгата е много интересна, казва се 57, така че всичките. Ама не се снимаше, не? Снимаше с негово разрешение. С негово разрешение. Снимахме такива хубави снимки ги направи, чудесно. И той ги публикува, снимките са в интернет. Той има за какво да се снима той. Да. И той ги публикува. Предстои ни 24 май. Заповядайте. Плетен венци. Пеен върви народен възрождение, заедно с децата. Имаме концерти. 1 юни. Празника на децата. Решили сме да правим голям хепенинг в градинката, още повече, че вече имаме и сцена. А сега искам да ви кажа за най-важното нещо, че тази година, на 17 ноември, нашето читалище навършва 100 години. Много благодарим. Сега давам думата на господин Тошев, за да прочете финансовия отчет и бюджетната. Благодаря. Аз тук ще застанах, предполагах, че не виждате всичките, няма да се качвам. Уважаеми дами и господа, членове и гости на нашето читалище, за изминалия период от 1 януари 2016 година до 31 декември 2016 Ревизионната комисия на читалището в състав Тошко Тошев, Диана Иванова и Габриела Вълчкова извърши проверка, при която установи следното. Заседанията на настоятелството се провеждат редовно. От заседанията се отсъства само по уважителни причини и решенията на настоятелството се взимат с кворум. Протоколната книга, заповедната книга, входящия и изходящия дневник на читалището се водят редовно. Текущите разходи на читалището се утвърждават, а останалите се гласуват предварително с кворум. Трудовите договори, допълнителните споразумения и всичко свързано с трудовите
приравнени към тях правоотношения са оформени съгласно така действащите закони и изисквания на НОИ, НАП и трудовото законодателство. Редовно са изплащани възнагражденията за положен труд и са внасяни осигуровки. Своевременно са събирани таксите от школите и мероприятията и са внасяни в касата на читалището. Наемите постъпват редовно по банковата сметка на читалището. Финансовите, оправдателните документи се оформят редовно, съгласно законовите разпоредби се завеждат в касовата книга. Не са направени разходи без оправдателни документи. Направените разходи са целесъобразни. Ежемесечно се захранва банковата сметка на читалището с разпределената от район Витоша целева субсидия. Тя е разходвана за предназначение за заплати, осигуровки и издръжка на служители и културна дейност. През изминалия отчетен период приходите на читалището са от 1 януари до 31 декември са в размер на 122 693 лева. Субсидия 54 870 лева. Собствени приходи 25 664, не са малко. Наеми 29 010 лева. Дарения 65 лева. Членски внос 2091 лев. От представления са събрани 1092 лева и от други дейности 770 лева. Разходите възлизат на 105 455 лева, като те са разходвани последния начин. За възнаграждени осигуровки 58 679 лева. Възнаграждени осигуровки за преподаватели в школите 14 692 лева. Други възнаграждения по граждански договори 4357 лева. Стопанските разходи за електроенергия, вода, телефон, канцеларски, охрана, хигиени и други са в размер на 13 184 лева. За ремонт и поддръжка на сградата 7083 лева. Разходи за културна дейност 1908 лева. За купуване на стопански инвентар 707 лева. За купен реквизит 636 лева. За купуване на литература за библиотеката 834 лева и абонамент за същата 536 лева. Платени данъци към НАП за получените наеми 2428 лева. Други плащания на стойност 411 лева. Наличността на 1 януари 2017 година е 17 238 лева и 22 стотинки, които се намират 2314 лева са в касата и в банковата сметка на читалището има 14 923 лева и 79 стотинки. Към 1 януари 2017 година читалището има задължения към НАП на стойност 2215 лева, които са с падеж за погасяване 21 януари 2017 са погасени. Уважаеми дами и господа, проверителната комисия, ревизионната, след извършените проверка, смята, че настоятелството на читалището спазва неговия устав, трудовите и финансовите закони на страната и е разходвало средствата целесъобразно през 2016 година. Проверителната комисия, благодаря. Ревизионната комисия, разбира се. Да, Извинете за притеснението. Аз казвам се Диана Иванова и съм член на проверителната комисия. Имам възражение към отчета на проверителната комисия към Народно читалище Братя Миладинови за отчетен период 1.1 до 31.12.2016. Ние, аз Диана Иванова и Габриела Бълчкова, членове на проверителната комисия, с настоящето заявяваме, че не сме участвали в прегледа на документацията, въз основа на която е изготвен отчета, въпреки заявеното от нас желание в началото на месец февруари 2017 година. Не сме присъствали на срещата с счетоводителя на читалището при разясняване на отчета на приходите и разходите. Не сме видели справки от НАП, където се удостоверяват твърденията по точка 5 от отчета. И респективно не сме участвали в изготвянето на представения от Тошко Тошев отчет, в който са споменати нашите имена като проверители.
Нашето становище е съобразено с Закона за народните читалища. Така представен отчет е предпоставка за условия за съмнение и ниско доверие към управлението на читалищата. Изразяваме това наше становище единствено, за да гарантираме безпроблемното функциониране на читалищата. Благодаря ви. Уважаеми членове на читалището, имате право да изкажете своето мнение, въпроси. Да, имам въпрос, защо на те да сте били допуснати? Моля някой. Благодаря. И защо той очаква името? И дали това, което се казва, отваря наистина в конституционно? Сега. Това, което съм проверявал, аз това читалище работя от 67 година. Тук има много неродени хора. Няма щат в това читалище. Слушайте ме хубаво, внимавайте какво говорите, престанете и след това димете думата и говорете. Това тук съм проверявал всеки ден и всеки час в читалището при касиерката, при секретарката, която е в болница сега, и трудовите книги, и всичко, и договорите. Тази Деяна, членката, Деяна ли, коя е? Диана Иванова и Габриела Лъчкова, въобще, когато съм ги потърсил, не са се обаждали, аз не мога да... Това не е вярно! Това не е вярно! Няма да искам да... Дигайте ръка сега и говорете глупости. След мисия избрана от нас, аз не изразявам доверие към един човек. Те вече бяха избрани. Моля ви се, какво е това? Значи казвам се Любомир Сикулов. Защото не се ги извикали? Пред мен е протокол номер 5 от 2016 година, в който се избира настоятелството и проверителната комисия. Вътре лицето Тошко Тошев не съществува. Искам някой да ми даде обяснение на какво основание той в момента е председател на тази проверителна комисия. Благодаря. Ето протокола тук, който съм го взел от Столична община за месец пет този програма. Защото не ми беше дадено. Нека някой ми даде обяснение. На Исус се говори. Какви хиде смешец. Тошко Тошев е председател. Питайте ръководството. Ръководството сме ние. Ние сме общото събрание. Всичките другите трябва... Кой го е назначил? След като ние не сме. След като ние не сме, кой го е назначил него? Може ли да прочетете? Ето го протокол. Протокола е миналото събрание, да сте гласували. Кой е избран? Кой е избран? Кой е избран? Вие си го имаше протокола, вземете си го. Кои са избрани? Кои са избрани? Ето го веднага ще ви дам. И съответно председателя на комисията според този протокол е госпожа Натка Атанасова. Каква е нейната съдба? Как? Защо? Какви са причините? Нека да обяснението. Правят гавра с нас. Идваме се. Да, защото ние тук всяка година сме статистки и избираме. Как? Защо? Какви са причините? Нека да обяснението. Правят гавра с нас. Идваме се. Да, защото ние тук всяка година сме статистки и избираме. Така, който иска да го види. Знаете, че има такова събрание, защото не направите. Кой да го направи? Аз съм член на читалището. Член на читалището, да го ви член. Нали знаете, че има учебно събрание? Защо се възмущавате сега? Защото ние решаваме... Ма правете го не! Ние в... Аз не знам защо Натка Атанасова присъства, но Натка изобщо не е гласувана на протокол. Този протокол ми е даден от заместник кмета Тодор Чубанов. Така че завел съм 2 дела срещу него. Моя лично. Твой лично има. Това му е работа. Той друго не работи. Абсолютно. Може да е писател, обаче върши работа. Добре, хайде сега да видим какво се случва. Какво става сега, като се изнася някакъв отчет от човек, който абсолютно няма правомощие да го изнася? Какво прави от това? Да ви дадат отговор, какво стига приказва. Моля ви за малко да
Нашата Танасова наистина беше избрана за председател на проверителната комисия. Но тъй като работи в банка, в някакъв отдел за защита и тя си подаде на 2 дни след събранието, тя си подаде оставката и се отказа от председателството. Това мога да кажа. Защото се поражда в конфликт на интерес. Браво, чудесно! А как се избира следващия председател? Съгласно устава, който е закона, трябва да се избира от общото събрание. Сега, как да не е вярно? Как да не е вярно? Сашо абсолютно точно казва. От общото събрание. Ето го устава, ще ви го дам. Извинявайте, ви устава не може да противоречи на закона. Устава какво? Ако не отговаря на закона, съда няма да го регистрира. При констатирани нарушения, Проверителна комисия уведомява Общото събрание на читалищата при данни за извършено престъпление органите на прокуратурата. Не могат да бъдат избирани госпожа Диана Иванова. Защо не са били допуснати двамата? Няколко пъти настоява, че трябва да има председател. Аз си казах, какво пише в устава е въпрос на стари решения. В закона е много ясно казано, че може да има председател. Трябва да има председател. Това съм аз. Изключено обстоятелство. Но проверителната комисия ще от 3 човека. Аз не спомням това нещо, то следващия, който трябвало да бъде той. Как ще бъде следващия той при положение, че не е избран? От общото събрание. Общото събрание го избира. Полицията да ме арестувате, да ме накарат в полицията. И това ще стане. Гледайте ме да ме арестувате. Винаги говорите глупости тук в момента. Какво искате да постигнеш с това? Да станеш председател? На общото събрание ще изберем. Ето вашето предложение за продажба на хотела. Кое е това, казвам? Вие, ето го тук, подписите са на госпожа Тончева. За продажба на кое? На хотела дойдехте. Защо продължаваш? Защо няма да продължава? Защото това е човек, който иска да продаде имуществото. В момента е председател на комисията. Няма такава длъжност. Ето вашето предложение тук подписано. Е по гласове следващия Не е избрано. Добре, дори да е така, защо той еднолично е проверил, защо еднолично е проверил, а другите двама не са участвали. Това е въпрос. Да, това беше първоначално. Сега да връщаме неща назад. Добре, дори да е така, той е влязъл да известно как. Това да твърдите, че Тошко е член на комисията. Ама не това дори да е така, защо еднолично не е проверил. Това е въпрос. От лагера на Секунов, склонни сте да приемете, че Тошко Тошев е член на проверителната комисия. И като добавим, че няма председател, а има уважение към един човек, който работи от 10 години. Ние нямаме уважение. Мога ли да се изказва от него? Казвам се Ангелина Степунова, член съм на читалището от 9 години без прекъсване. Това, за което най-много апелирам, е законност, прозрачност и не мога да понеса, когато хора, които са на изборна длъжност и изпълняват служебни задължения от наше име, защото ние сме ги избрали, потъпкват закона и устава на читалището. В устава на читалището пише и аз не мога да допусна, че председателя на настоятелството ще каже, това са някакви празни приказки, стари решения и така. Това е законно действащ нормативен документ, който урежда работата на читалището, функциите на ръководните органи. Върховният орган на читалището е Общото събрание. Това сме всички ние. Това е нашата отговорност. Така, прочитам сега за въпросната проверителна комисия и нейния председател. Член 19 от устава на читалището. Общото събрание на читалището има следните компетенции. Приема, изменя, допълва устава. Отменя решения на органи на читалището. Взема решения за откриване на филиали на читалището.
Избира и освобождава членове на настоятелството, проверителната комисия и председателя. Така, значи общото събрание определя председателските длъжности. Това е положението. Тоест, номинирането за председател на лице, което първоначално при първоначалния избор дори не е попадало в членския състав на проверителната комисия, абсолютно недопустимо да бъде извършено в лично качество, в служебно качество. Добре, за да приключим тази рана, какво искате вие? Какво искате? Нека да го решим проблема. Да, ние желаем да чуем отчет на читалището, на проверителната комисия, подписан по съвест и по убеждение от всички нейни членове, а не да се окаже, че имало хора, които са били изолирани. Плюс това Диана е специалист, тя може да чете счетоводство, тя разбира от тази материя. Така че абсолютно не е допустимо един човек да излезе, да изчете един лист цифри линейно. Това също е безумен начин на представяне на финансов отчет. Финансов отчет се представя с съпоставка по години. Тоест, ако има едно перо, което ние считаме за тази година, аз искам да видя как е мърдало примерно 4-5 години назад и какви са индикативните прогнози за следващата година и къде може да се планира подобрение или къде нещо куца. Цифри, прочетени в линеен ред по този начин, са пълен абсурд. Ние си губим времето. Така че... Добре, защо не кандидатствахте и вие за тази позиция? Като толкова разбирате. Защото е много лесно от това. Критикуваш, защо не станеш да свършиш работата? Добре, да ми къде е тази работа? Трима членове, а не от един, който дайте ли сметка какво почва на спора? Спора беше такъв, като е комисия от няколко човека, защо една част от комисията да бъде чута и да направи нейна работа. От този повод искам аз да ви отговоря. Значи, това е наистина обществена информация. Всеки има достъп до нея. Госпожа Диана, съжалявам за фамилията, да? Иванова, има достъп и до счетоводството, има телефон на счетоводителката. И сама ли да го прави това нещо? Естествено, може ли да се изкажа? Може ли да се изкажа? Аз съм прекарала при счетоводителката часове наред. Огледала съм абсолютно всяко нещо, което трябва да бъде направено. Сега не е въпроса за информация. Окей, ако искате, можем да насрочим да има членове, за да има детайлна информация. Въпросът е ходим и търсим колко човека и тя не трима души комисия. Първо въпроса искам да конкретизирам и да го задам отново. Защо тези две дами не са присъствали на общия отчет? Защо техните подписи, въпреки това, които долу техните имена бяха изчетени, имената им, да кажа, бяха изчетени и защо се е стигнало до това? И дори отчета на господин Тошев, с цялото уважение към него да се окаже верен, той поставя под съмнение автоматично само заради факта, че другите дами членове не са присъствали. Защо? Защо не работи? Моля да отговорим на въпроса. Но предлагам отново да се прегледа финансови отчет от други хора. Предлагам следното предложение, което да го предложим на гласуване. Чуйте ме, Диана. Диана Иванова и Габриела Вълчкова да направят преглед със съдействието на Русица Велева, която ще предостави не в къщи, не извън читалището, моля да се разберете, тук на място, срок, не може без срок. Кога? Давайте предложение. Ама защо само две? Комисията защото вие го елиминирате него, приемате, че той е... Ама тогава ще моля ви се, те са трима души. От тия трима човека, двама имат право да вземат решение.
Те обвиняват, че той сам е взел решение, че той сам е направил решение. Няма трима. Ма точно това изключение. Няма трима. И три без едно става две. Комисията вече и трима души. Не трябва да бъдат трети. Няма трети. Кога се появи? Значи, тук тези, които бяха избрани, фактически не са направили. Ако е направил трети човек, който не беше избран. Нас или ви правите, какво Значи, въпросът не е дали истински доклада, а комисията не е направила доклада. Недоумение, защо точно Тошев не е вписан, след като ние сме гласували. Отзад е написано коя поверителната комисия, господин Ангел. Да, видях. Недоумение за мен, защо не е вписан. Аз не съм присъствал на това събрание. До нея няма вписва в решението. Ако искате, може да видите решението, за каквото ви са вписани. Аз съм го взел, заместник председател на Чубанов по закона. Няма нищо. Взел съм по закона за достъп до информация, отговарям с името по закона за плана. Всички форми си така. Следващия въпрос, който се имаме две възможности. Чуйте. Едната възможност е да се доверим на списъка, който има при изборите. Ето ги тук. Сега пак се обличаш. Кажи ми кога да си го правим. Дайте да бъдем градивни. И сега да изберем трети човек отново, който да се включи към Диана и Габриела. Не, аз не предлагам, искам да кажа следното. За да има законност на решение, за да се избере нов член, това е най-правилното. След това има липсва член на настоятелството. Това трябваше в дневния ред да бъде вкарано, за да имаме законно решение за избор на нови хора. Ние нямаме такава точка. Да, не може, не се приема. Значи не е обявено предварително. Вижте го, закон е така. Не, господин професор, прочетете закон. Бъдете така добре, прочетете закона, там пише. Ако нещо не е обявено предварително в дневния ред, не може да се взимат законни решения. Може да си говорим колко си. А общото събрание е един. Но общото събрание има право да освобождава и да приема. Членове. Ама членове, но не ръководство. Кой да му избере ръководство? Не е ръководството. Когато се легитимира това събрание. Значи предварително се казва, сега е отчетно изборно събрание, така казвам, ако е отчетно изборно. Сега не е изборно. Има липса на хора в ръководството. Когато се правеше този дневен ред, трябваше да се обяви преди 10 дена, че днес ще има промяна за член на настоятелството. Вие имате един член по-малко и един член на настоятелството. Ама форума няма значение. Вие сте по-малко по устав. Настоятелството е много члена. Вие сами обявихте, че един член е по-малко. За да се избере нов член, трябва да има общо събрание с предварително оговорено, че това ще се прави. И вече сте се събрали сами. Като резултат, ами трябва да се направи. Защото на Александър Иванов... Не, защото не е на Александър Иванов, защото закон е така. Александър Иванов е никой без закона. Това са хората, които са винаги едно и също. Да, когато се иска спазване на закона, винаги едно и също. Единственият човек, който някак се му изнася... Как е да върви? Това е господина тук. Някак се ми изнася, закона няма значение. Не. Ами, защото за да има легитимност избора на общото събрание и да се избере член на проверителна комисия и нов член на настоятелството, това трябваше да се пише в дневния ред и да бъде изпратено на членовете на читалището, че събранието е отчетно избор. Ама какво значение има, че така пише в закона? На нас така ви изнася. Не, напротив, нас ни крепи закона, а вас ви крепи вашето самомнение. Браво. В тази зала има хора, които тази логика обществена изява. И тези хора с това се занимават. Уважаемия или не толкова Светулов пише. Той пише.
Той получава достъп до обществена информация, контактува лично с заместник кмета на София или... Всеки би трябвало да може. Всеки може да... Добре, разбрахме, че просто вие си правите гадост. Когато се предлага нещо конструктивно, не. Другото е анархия. Конструктивна анархия. Но не трябва да се говори за закони, кое е... Разбира се, но има проблеми с организационни проблеми, за да вземем Значи, което искам аз като да, аз съм учител, казвам се Милена Драганова, тук съм на хонорар, преподавам. Бих искала просто някои неща, които наистина пречат, че канцеларията няма работно време. Напрекъснато идват родители, кога е работното време на канцеларията, кога трябва да се плати таксата, как да се плати таксата, дават ми на мен пари, аз трябва да предам пари. Значи трябва да има работно време, което да е регламентирано. Другото нещо, няма график, поставите кой кога работи, получава се едни недоразумения между преподавателите и има неколегиалност между някои преподаватели, които смятат, че могат, значи има, не съм аз присъстващата, но има един преподавател, който си е заявил в началото на годината, кога ще преподава в определената стая, идва друг преподавател, взима стаята и този човек, който е заявил, и изгонен от стаята. Значи трябва да има график. Ние като преподаватели трябва също да получаваме всичките, как да имаме контакт с тези преподаватели, които с целият екип от преподаватели ние трябва да имаме контакт. Тоест трябва да се изпрати един имейл с всичките, цялата информация. Телефон, имейл, адрес. Това трябва да е като организационно нещо, което липсва. Да, координацията не е добре организирана. И аз просто го казвам като градивно нещо, не е като с нещо отрицателно, просто за да може да се улесни учебния процес. Записал съм го, ще много да си спомниш това. Извинявай много, Милена, която е нов преподавател, пристига в сряда, изгонва Мими. Мими идва след това на мен да ми вика и се получава едно скандали тук, защото Милена дошла и изгонва Мими в кабинета. Мислиш, че Искам само да ви кажа, че училището ми беше изключително приятелно. Аз дойдох на това общо събрание с съвета, че нещо се сътвори. Нищо не се сътвори. Моето процедурно предложение то да бъде отменено, да се обяви нова дата, нов дневен ред и сега да разтураме съдянка, като трябва да избираме един наш министър, който ще образование. Благодаря. Тогава да се избира, да се чете нов учебник, да се състави той от хората, които са посещени. За това вие като настоятелство моля да се влезете в хората и да помогнете не на служителите, защото те не са служители, те са учители и хора, които са в читалище и ни помагат да имаме читалище, а не служители, да им помогнете организационно да работят, да не се карате между си. Защото това не се случва за първи път и те нямат вина за него. Благодаря. Приятна вечер, желая да всички. Това беше... Аз следвам, защото... Значи аз съветвам и друго. Сайта не обновявам. Виждам неща, които са много стари. И моля да време с комуникацията, когато решиха да имат много. Днес разпечатих това, какво пише устава от това. Днес съм го разпечатал в 5 часа. От 2010 година устав. А 2016 избран нов. Казвам, че трябва да се обнови. Благодарим за присъствието. Слушай си малко, че където и да попаднеш, не миреш, бе, брат. Защо така? Защото има мнение. Не е страх да го изказвам. Не е страх да изказвам. Не е страх. И особено като има незаконности, за които след малко ще ви кажа на вас, а не на общото събрание. Незаконности. Ново събрание трябва. Аз искам хубаво да предложиш... Той печати подписи. Какво пише? И тези незаконности ще ви кажа после на вас. Правите, ако не, ще ви предложа и на следващия човек. Една част на всеки министър, кмет казва, като не става, да може да управлявате. Явно има неща, които куцат и те куцат малко доста отдавна. Аз за първи път виждам управителния съвет събран на един път.
Казвам го това, подчертано, защото няма връзка между Общо събрание, служители, колектив и ръководство. Ако тази връзка я имаше и ако предварително се бяха стиковали нещата между ръководството, лицето на секретарката, имаме касиер домакин с този отчет и някой поискаше някаква информация, ние нищо не крием. Ако я имаше връзката и се казва, този е и се публикува, нали говорим, че всичко трябва да бъде електронно. 40 години от тия 100 години на това читалище, аз съм под покрива му и на мен ми е обидно, че читалището се критикува. Виждате ли от 4 години на САД. Преди това не сме имали танкови състави, преди това не сме имали работа, преди това не сме имали нищо, дай преди това сме имали търги. Но е имало колектив, е имало някаква връзка, е имало някакво по-друго отношение. Ако нещата продължават от тук натам така. Тъй, че нека да приключиме. Да, установили сте, че има нещо наредно, което трябва да се разисква. Моля господин водещия на събранието да определи втора дата за събрание, което ще решава само този продукт. Нещо да приехме, нещо да решихме, нещо да направим. Аз имам чувство, че ние сме като сирачите тук и си работиме, но ако няма тая връзка от управителен съвет, служители и активни членове на читалището, всеко следващо събрание от тук натам ще бъде това. Там горе, какво става? Те не знаят за какво става. Там не се знае кой краде, кой взима, кой прави. Такова впечатление става. И не сме позволили там, размахва се протокол, той искал да продава. Хубаво, ама никой не му е казал, да, дай да видим какво правиме, за да имаме пари за ремонти, за дейности и за работи. Когато дойдохте, госпожо, вие, Любо Секулов каза, как може за дейности да се дават, примерно, цитирам не точно, примерно 10 000 лева, а за ремонти 2. Сега сме обратно. Не съм против това, да сме в това красиво нещо и аз съм дал труда си за него, но не съм и против това баланса да бъде толкова голям. Благодаря ви и извинявам се. Поне всичките тия неща трябваше да ги знаем предварително, за да имаме какво да кажем. Не дейте, защото тук ще сгрешите и хората ще вземат отношение. Или като нещо го представяте, да го гледаме от всяка. Може ли, господин Секулов, да представите документ за трудов стаж? Да. Колко е той? Много. Колко е много? В момента съм работен на време. Най-хубаво в момента да се почне да Ако това ме интересува. Ме интересува хора, които стоят пред компютъра и се занимават с общуване. Може би така не стане. Нещо лошо ли го имате? Не, аз имам трудовата дейност на един човек, както и неговото психическо здраве. Не, Затова, ако и следващото събрание да дойде по същия начин с агенти, с хора, които искат да роват в дълбочина, нищо няма да се трябва да Обявява се, че на следващото събрание, примерно на следващото четвърто събрание, се обявява една точка или примерно. Но това не е предвидено. За мен определящо е това, което казва Министерството на култура. Това читалище е на първо място. А на последно място, ако искате, направете си едно такова читалище. Без града, виртуално. Сигурно ми казахте, господин Ахмов. Аз ще ви припомня, преди 4 години или 5, когато беше сдружението събрано в стаичката, преди общото събрание, дайте да отидем всички и да превземем читалището. А нека вашето думи. Стоя за тях. Значи, това ли означава да превземем читалището? Вие си направите друго читалище, стоите на полянка. Какви сте приказки? Читалището е на населението на Княжево. Хората, които сте избрани там, временно ли дадат възможност да го управлявате? Наистина има неща, които куцат. Да правим с общи усилия тези неща, които куцат, да се поправят. Кое куца ли? Много неща не се знаят.
Трябва да се знае. Има го в тая отчет. Значи в тази отчет, влиза човек, който даже не е избрал и сам се разгласява за председател. Как става? Ама не се караме хора. Ама не. Трябва ли да си мълчим? Ето, момичето казва. Много малко хора гласуваха за него и има съмнение в този човек, защото той от 60... Моля? Ние не сме разбрали, че този човек не сме гласували за него. Аз съм гласувала, че вас, това не означава, че ето вас са ви избрали. Председател не беше ли редно да знаем, че той ще отговаря за... Той не отговаря, той чете. Ако има какво да се среща, кой отговаря в такъв случай, след като той само чете другите две момичета изобщо не са. Как ще наблюдаваме Росица? Чудесно, има проверителна комисия. Това не е фирма. Това не е фирма. Това е търговско дружество. Има проверителна комисия. Това е специален закон. Но да се прави някакъв специален такъв статут на едно читалище, което се развива най-добре. Така, да, добре. Може ли аз да попитам нещо накрая? Извинявайте, много съм по-малък от всички, затова исках да взема думата, обаче ми е много странно нещо. Не разбирам как може трима човека комисия да не могат да се видят при положение, че аз съм всеки ден в това читалище, тази жена виждам всеки ден тук да ми каже господин Тошев, че не може да я намери, абсурдно. Но той да се разсърди за нещо, да си вземе лист и да каже, ще пребие той они и да си тръгне. Съжалявам, ние не сме се събрали да се биеме, нали? Естествено. Ето, аз имам предложение. За мене танцовия ансамбъл направи страхотно шоу на една супер неподходяща сцена. Половината жени танцуваха с гръб, другата половина бяха оттам и не се виждаха. Лято е, няма нужда да топлиме голямата зала. Колкото и окаяно състояние предната година балета си направи танцовия спектакъл, той беше страхотен. Може буквално за 4-5 хиляди лева да се стегнем залата и летните концерти я станат там. Няма нужда да се събираме тук, няма нужда да се топли, разберете ме. И това може да направим заедно. Нека се стане отпред, да кажем как го виждате. Как виждате вие? Защото вие сте единствено в момента тук от проверителната комисия. Защото ние трябва така или иначе направим второ отчетно събрание. За да го направим, ние трябва да имаме първо протокол, който трябва да бъде одобрен от вас тримата. Остава същия състав. Точно Тошев, Габриел. Това остава ли? Това ми е въпрос. Остава ли? Не виждам причина да не остане. Да се събираме. Не, избира се от общото събрание. Избира се. Прави се да бъде ще бъде воден, защото няма председател. Нека аз апелирам да има поне някой, който да ни събира. Вие избрахте точно този материал. Този материал не излиза от нас тримата, само това е проблема. Става недоразумение, когато няма протоколи, не се разписваме след събранието, които си правиме, а се пише след това събрахме и обсъждаме как точно това помните ли го или не го помните? Конкретно само за това се събрахме. Не се събрахме само за това. Има председатели и дали точно ще бъде водещ, или няма да бъде водещ, може да ни събира, така да се каже. Апелирах към вас, вие да го решите. Вие решите, че точно ще бъде водещ. И след като е водещ на наша стратегическа проверителна комисия, аз очаквах от него той да ни събира. Това не го направи, той представи нещо абсолютно сам. Моля те да се свършиме, да направим постъпление, да се съберете вие трима. И нас включително. От тук нататък, ако ни дадете карт бланш, ние съответно ще се направим или се изиска от общото събрание, в случая вече има такова. Само законно ще направим тази проверка за следващия правим, ако се окаже, че това, което Тошко прочете тази вечер. Тогава ще се повиши доверието към управлението. Какво толкова? Загубено време и тази активност на секунда. Какво ще се окаже, ако има нарушение на закона и трябва да се сезира прокуратурата? Например, другата крайна. Твоята специалност.